Здрасти, приятели! Цъкаме Need for Speed. Отново. Миналия път съжалявам, че спрях отново. Съжалявам, но се получиха някои осложнения. Започваме. Охо, той ме кефи. Започваме много съня. Така, още сега искам да ви кажа каква ще е целта. Омага, какво е това място? Тайно място, което не е изписано на картата. Омага, това си супер яко. Искам да ви кажа, че не знам каква е целта и не знам дали тази игра се превърта. Нито пък знам как. Но от тази игра отново също може да се освалите от замуда. И стана мазало, и то големо. Омага, четвърти съм. Я си гледайте работа, няма да съм четвърти. О, на тази игра не съм добър. Майко, това беше супер дрифт. Ще ви кажа нещо супер тъпо. Сори за лошото качество. Не, чакай сега. Тъпото нещо. Първо да ви кажа тъпото нещо. Тъпото нещо е, че... Значи, сега. Тъпото нещо е, че съм трети. Всъщност втори. Но това да не ви пука. Че съм втори. Трябва да съм първи. Опа. Майко. О, мерси, полиция. Благодаря ви, полицай. Вие сте наистина лоши. Майка ви мръсна. Добре, сигурно трябва да говоря доста по-силно, защото микрофона ми е слаб и трябва да си го сменям. И ще купувам нов в най-скоро време. Уоу! Почвам да се одобрявам в играта. Наистина съм задобрял. О, да! Еби се огъзъл нещастник. О, магъл нещастник, завой такъв, ще еба огъза. Направо ми писна от ти стъпи нещица. О, супер. О, магъл малко ми остава, да, малко ми остава, наистина ми остава малко.
Искам да съм... Ай, тъпанар! Майка ти мръснащия газае. Омага, бе! И трябваше съм първи, ама аз съм съвсем мъничко. Омага. Добре, рестуваме състезанието, защото не искам загуби. Не търпа пропуски. Ако ме разбирате, бе, хора! Не ме разбирате. Вие сте на разбирайковци. Относно интрото ми, реших относно интрото ми, реших за интрото ми, че ще го пусна утре. Под утре, не знам кога разбирате, тъй като не знам кога го гледате толкова. Така че днеска е 15. Не, вчера беше 15, днеска 16. Значи на 17 април, на 17 май, аз ще си пусна интрото в YouTube, защото днеска е 16. Аз не търпа пропуски, няма съм втори и омага, е, майка ти е мръсна. Да. Остават ни още само 3 минути. То как се блъсна. Видите ли? Омага. Ако искате да си върнете клипа назад да видите как брутално се блъсна. Не можа да го накарам да се блъсне. Добре. Омага. Омага, те са по петите ми. Абе, я си гледай работата. Така. Омага. Опа, минах от далечното. И добре, това е лошо, наистина лошо. Защото аз съм... чакай, аз съм първи. Моя грешка. Добре, вече мисля да не играя Most Wanted. Също мисля да играя... Омага, стават ми само още 2 минути. Имам 2 минути. Омага. Дали ще ми стигнат? Да, ще ми стигнат. Ще ми стигнат ли? Не, няма да ми стигнат. Ще ми стигнат. Бати ми твърдих. Ще стигнат ли 2 минути да завърша тази обиколка? Не знам колко минути ми отнеха да завърша миналата, но помня, че не бяха никак малко. Може би около 2. Точно колкото трябва на мене. Точно. Трябва да победя. Махни се, бе, педал. Педал. Нали си педал, бе? Ела тук да те настъпа, бе. Педал такъв. Махни ми се от пътя, бе. Махни ми се от пътя, бе. Махни ми се от пътя, бе, нещастник. Омага. Добре, не знам какво става. Остават ни 4 секунди. 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30. Омага, накрая съм ядал. Добре, остават ни 10 секунди. 6, 5, 4, 3. Добре, ще продължа в другия епизод, дами и господа, и